Намираме се в очна операционна на болница Токуда. Разполагаме с 2 операционни зали, оборудвани напълно за всякакъв вид очна хирургия, като почнем от най-дребните манипулации и завършиме до най-тежката хирургия. Пациентът може да си запази час както по телефона, така по интернет. Също може да си запази час и на място. Вашият преглед е регистриран. Можете да отидете в кабинета по очни болести. За днес веднага? Да. Опитали сме се да организираме работата в очните кабинети така, че даже и да дойде пациент на момента и ако той държи да бъде прегледан, може след известен престой да бъде осъществен преглед. И дясното око ви за операция. Сега виждате по-добре с оперираното, отколкото с другото. Трябва да оперирате и другото око. Най-честата причина за хоспитализация на пациент в очно отделение, това е катаракта или на български казано перде на окото. Първите симптоми, които са свързани с разсейване на светлината и замъглено зрение. Пациента както не вижда на телевизия надалече, така има проблеми и с четене. След като сме установили, че пациента има катаракта, ние му предлагаме различен вид хирургия. Ядрото е с голяма степен на твърдост, характерно за България. Това пациентите в България са свикнали да отидат да се оперират, когато катарактата е доста напреднала. Колкото по-късно се оперира, толкова възстановяването е по-бавно и по-трудно. Аз така казвам на моите пациенти. Какъв е риск? Аз им казвам, 99% е сигурността, че няма да има никакъв проблем. Ако някой ви обещае 100%, че няма проблем от хирургията, отидете при него. В общи линии катарактата вече е сведена до минимален риск. Почти няма риск за пациента. Съвременната апаратура, с която разполагаме в отделението, е последен писък на техниката. В общи линии много малко от клиниките по света могат да се похвалят с наличието на фемтосекунден лазер за катаракта. Това е една апаратура, която дава възможност операцията за катаракта да се сведе до минимален риск от усложнения. Фемтосекундният лазер ни позволява 3 от основните процедури, които се извършват върху човешкото око по време на операция за катаракта, да бъдат извършени от машина и по този начин винаги разрезите, които се извършват, капсулорексиса и разчупването на ядрото, които са едни от изключително важните елементи за една много добра хирургия, да бъде абсолютно безпроблемна. Операцията протича между 5 и 10 минути. Имплант, вътреочен имплант, интраокулярна леща, за да може пациентите да придобият представа какво ние използваме за хирургията на катаракта. В общи линии може да си представите за колко финна оптика става дума и доколко трябва да бъде точна хирургията, за да може пациента след това да има едно добро зрение. Така ще ми дадеш лещата. Самите пациенти след оперативното им възстановяване е доста по-бързо и резултатите, рефрактивните резултати, т.е. постоперативните диоптри, които имат пациентите, са изключително малки, за разлика от класическата хирургия на катаракта. Другото, което ни дава възможност в този вид хирургия, пациенти с астигматизъм до диоптър и половина-2. До момента ние използвахме специални турични лещи, които усложняваха хирургията и чрез тях успяхме да компенсираме астигматизма. Сега с този апарат ни се дава възможност, без да използваме специални лещи, този астигматизъм до диоптър и половина-2 да го компенсираме с лазера, което е една невероятна крачка напред в развитието на този вид хирургия. Пациенти, които идват на време, възстановяването на зрението в много от случаите още на следващия ден, самите пациенти са учудени колко добре виждат.